From the time we were together in the spring, когато бяхме през пролета, някои неща се промениха наистина, някои останаха същите. Едно от положителните неща, които не се промениха със сигурност, е сърдечното Господо желание. Господ желая да иска да има наистина неговото изражение, своята наистина невяста, независимо от какви ситуации и обстоятелства. Ние всички сме събрани тук, защото ние избираме и желаем да отговорим положително на това, на този коптеж в Божието сърце. Затова сме тук, на тази конференция. Всички ние сме тук в тези събрания, молитви и съобщения. Ние искаме Той да бъде задоволен и ние желаем наистина Той да завърши своят вечен план. Това е в нашите сърца. Всички ние го има в нашите сърца и всички тези съобщения в конференцията ни помагат да съответстваме на това негово сърдечно желание. Имаме специално общение сега и наистина да бъде едно чудесно време, пълно с свежо, навременно, окуражаващо говорене на Господа. Вярвам в нас и чрез всички нас. Реалността е, че ние не очаквахме през пролетта, че тази пандемия ще продължи толкова дълго. Има толкова много свети, които наистина страдат, страдаха директно от вируса или пък поради тези строги наистина ограничения в техните страни. Някои свети наистина пострадаха финансово или професионално в работата си. И някои от нас, някои от светиите пострадаха дори психологически. За съжаление, ние знаем за кризата в някои семейства, в нашия също така личен живот, живота на светиите. Какво би било вашето сегашно, навременно слово за окуражение, окуражаване на светиите сред тези толкова много трудности? Ние сме все още в тези трудности в семействата и навсякъде. Амин. О, Господи Исусе! Нашата молитва тази сутрин, ние се обърнахме към Господа, за да дойде като добрият самарянин от Лука, за да излее масло и вино. Всички ние изповядваме, че се нуждаем и чувстваме по същия начин, наистина. И преди всичко, искам да започна с нещо, което ми като впечатление в мен. Преди около 30 години брат Ли даде освободи съобщения, които за нас, които са били в Европа от 1991 година, световната ситуация и направлението на Господното движение в тези съобщения, той наистина каза някои много разтърсващи неща. Едно от тези заявления беше, че Господното възстановяване се разпространило до Далечния изток, до Северна Америка, но все още в един начален стадий в Европа. И той иска да се разпространи в Европа и да бъде вкоренено там. Господното възстановяване. И последно, когато започна с нощи събранието, когато всички наистина се включваха и музиката свиреше и картата се показва на екрана. И това беше картата и там беше Централна, Източна Европа и Балканите. И аз просто гледах на това и докато гледах в момента, аз припомнях тези думи, изговарях тези думи от 1991 година, брат Ли, аз мислех. Не можем да кажем, че Господното възстановяване е все още в тази начална фаза в Европа.
не можем да кажем, че Господното властелина не се е разпространило и не е вкоренено. Така че аз съм окуражен, брати и сестри, в средата на всичките тези политически кризи, финансови, всякакви, каквото идея наистина, пандемични истории, Господ изглежда. Той продължава напред. И нищо не може да го спре. И също така искам да прокоментирам в контекста на конференцията, която имаме. Ние имаме много по-голямо чувство, дори усещане. Преди Господ да се завърне обратно, това е като последното възстановяване е възстановяването на един и нов човек. Христовото тяло наистина подчертава жизнения аспект на корпоративното тяло. Новият човек подчертава личността. И като имаме новия човек, ние имаме наистина невястата и войнат. Това е Ефесяни 4, 5 и 6 глави. В 4 глава ние имаме живеенето на новия човек, но в 5 глава ние имаме новият човек и неговата невяста. Чудесно, тя е подготвена. И след това в 6 глава на Ефесяни ние имаме войнат. И в служението и със служението в Господното възстановяване ние наистина сме тия, които говорим от Бога. Когато ние говорим тези богатства, то са тези въпроси за всесъдържащия, всеобхватен, обширен Христос, който замества културата за един и нов човек, ние трябва да осъзнаем, че ние сме в този етап, тази точка в историята на църквата и в, наистина в историята на Божието движение. И това е, което Той прави, което Той върши, при подготвяйки невястата, и неговата невяста е наистина воин. И тя не само се учи да бъде разкрасена и красива, но също така как да воюва. Тя се учи как да воюва. Аз вярвам наистина, брати и сестри, че къде или как този воин е усъвършен с невяста? В обучаващия център всички ние можем да учиме наистина военни тактики и такива неща. Не, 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 но това, което се случва, е, че Господ ни позволява да бъдем поставени в ситуации, които изискват воюване, битка. И това е битката, която ние, на която ние се научаваме. Аз вярвам, че това, което днес се случва с нас, това наистина ни вкоренява. Господ иска да ни наистина обучи за воюване. Ще кажа, това тук започвам. За сега доволно това, което казах. The Lord truly is preparing. Наистина Господ подготвя невястата воин. Аз чух наскоро нещо, което брат Рон сподели. Паралела. Между Божията економика и сатанинския хаос. Но, когато се върнем в битие, ние виждаме сатана предизвика наистина хаоса в историята на Божията економика и Господното движение. Винаги е бил хаос, който да пречи на Господното движение. И това е начинът, по който Бог превежда своята невяста воин. И той сподели, брат Рон, за да победим хаоса, ние живеем в Божествената економика, за да победим хаоса. Господ няма да ни изведе от хаоса, но за Божествената економика ние трябва да победим хаоса. И въпросът относно пандемията, това наистина определено нещо е от което хаоса, дали, сатана използва
Това е директна атака към Господното възстановяване. Целият свят наистина страда. Всички страдат. И това вече са 18 месеца. И ще стане скоро близо 2 години. Но Господ използва това, както Той използва много други смутове, наистина размирици, за да подготви невястата и да я подготви като воин. Той не ни извежда от това, от хаоса, и той, това ще бъде до самия край. Последната края ще бъде грабването. Ние трябва да победим хаоса и да участваме в всесъдържащият обширен Христос. Само наистина, когато израелтяните бяха в пустинята, те се наслаждаваха, те го чуваха. И когато влязоха в добрата земя, наистина, те влязаха в добрата земя, което е самия Христос, но постоянно имаше битка и война там, за да се насладят на всесъдържащия Христос в средата с хаоса, в който Бог ни постави, за да подготви своята невяста воин. Амин. Свети, що се касае до светите, които са преживели някои лични страдания, дори да боледуват и така нататък. И ние със сигурност съчувстваме на всичките свети, които са преминали през нещо по особен начин. Ние сме членове един на друг. Ние наистина съчувстваме на всичките свети, които наистина преживяват неща през този период. Но да благодарим, поне ние с съпругата ми бяхме наистина запазени от това, но всички ние наистина сме преживяли някакви наистина сериозни ограничения и изглежда, че животът не е вече какъвто беше преди. Изглежда, че може би аз съм се обръщам назад в своята памет или няколко години преди това, как света беше много по-добро място, но не, че беше толкова приятен, но изглежда, че с пандемията и с тези ограничения и с всичките размирици и смутове тук в Дъблин, в Ирландия, всяка седмица има някакъв вид протест, някакви движения по улиците относно ограниченията. Навсякъде, където се обърнете и гледате, хората не са щастливи във всякаква ситуация, така че светът е станал за мен много неприятно място. Но лично аз много съм бил подпомогнат от братята, които бяха говорили по-рано, от стиховете в 2 Коринтиян 4 глава. Аз наистина съм... Наистина, това е като нещо голямо за мен, което е една лампа, което ми е помогнало да разбера всичко това. Затова искам да прочета няколко стихове от 2 Коринтиян 4 глава, започвайки от 16 стих. Затова ние не се обезкуражаваме, но въпреки, че нашият външен човек тлее, нашият вътрешен човек се обновява ден и нощ, ден след ден. Защото нашето наистина кратковременна скръб произвежда в нас една тежест на слава. Защото ние не се съобразяваме с нещата, които виждаме. И сега 8 стих на 4 глава. Понеже 18. Да. Защото ние не се съобразяваме с нещата, които се виждат, но с нещата, които са невидими, защото видимите са временни, а невидимите вечни. Амин. Изглежда за мен лично. И аз наистина съм бил подпомогнат много от това. Размишлявайки в моите си мисли, аз мисля, че ние виждаме около нас, включително COVID и ограниченията, включително политиците, включително
бунтовете, смутовете, нещастието, депресията, всички тези неща, които виждаме, независимо дали са в нас самите или в другите, всички тези неща са временни. Но нещата, които не са видими, те са вечни. Ние не виждаме, Господе, ние не виждаме какво Той прави вътре в нас, ние не виждаме подготовката на небесната по един външен начин. Но тези невидими неща, това са нещата, които наистина имат ценност, стойност. Ние не гледаме нещата и не ценим нещата, които виждаме, но нещата, които са невидими. Така че Господ ни призовава и ни пастирува да се научим да живеем един скрит живот. Това означава, че ние обръщаме твърде много внимание на нещата, които се виждат, но ние обръщаме много повече внимание на нещата, които не се виждат. Това не е лесно нещо. Ние живеем в един видим свят. Да, наистина е така, но също така има нещо, което се случва и това не се вижда. И това е работата на Духа. Така, този въпрос наистина е бил окружаващ за мен това нещо. И аз се наслаждавам на като всеки един друг на това или онова. Толкова неща бяха вече затворени. Всичките наслаждения, всичките удоволствия, всичките бяха ограничени. И те останаха неотворени, но наистина има наистина едно желание в хората, вратите да се отворят, да се завърнат всичко към нормалното, но знаете ли, аз също така чувствам, ние говорим малко точно това, но ние сме в особен етап на човешката история, където ние наистина се срещаме с края на епохата. Така наречено, не съм сигурен дали ще се върнат в нормалното състояние, така наречено. Но в този свят, в който ние живеем, книгата Откровение и книгата Евангелието на Матей, Господ ни казва, че в последните дни ще дойдат много трудни дни. И тук сме ние, тук сме свети. Така че аз вярвам, както братята казаха, Господ извършва една особена работа в това обкръжение, дори в средата на това човешко страдание, което ние всички, всъщност ние можем да бъдем окуражени от невидимите неща. Господ иска да спечели нещо сред нас. Аз ще поделя толкова, но ние ще говорим отново. Аз бях докоснат. Аз мисля, че в едно от съобщенията, които имахме в обучението на Йов, имаше една точка, имаше едно нещо, което показваше това, което беше в нашите минали години. Може би, гледайки сега, не беше толкова добре, но сегашната ситуация, ние, спрямо това, което е сега, ние казваме, че е добро, но изглежда, че брат Рей сподели за тези скрити неща, които ние не виждаме, но то винаги е било там. Сега изглежда, че нещо наистина, може би имало там, но ние не сме обръщали внимание и нещо се случи и сега ние виждаме как наистина светът сега, как политиците са и как всички тези неща. Да, всичко е лъжа и измама. Дали е истина или не е истина, злото, всички тези неща, които се случват, наистина, това са в човешката сфера неща, но изглежда, че от една страна, наистина, това изглежда, че е срещу нас, но от друга страна, това е една светлина, която свети в ситуацията, за да видим как стоят нещата. Сега можем да видим това, че, което ние сме се наслаждавали преди. Това може би е било скрито, но връщайки се обратно към нормалното,
ние да изключим този бутон или копче за злото, кога ние ще се върнем с натискането на това копче обратно. Понякога това е, което ние виждаме, но аз дори оценявам повече това, което брат Рей сподели, че това е наистина, има наистина нещо скрито, което е в духа и той иска да извърши в нас. И това от нещата, едно от нещата, което е, което той иска да осъществи. Брат Рон сподели преди това, ние бяхме в средата на водите на смъртта, където не трябва да бъдем. Ние сме на сухата земя, добрата земя, която в крайна сметка е Христос. И в крайна сметка тия трудности, тези воювки срещу тези врагове, за да изградим домът и храмът и да бъдем тук за славата. Амин. Божията слава. Амин. Имате ли още нещо, братя, да споделите, да добавите? Аз искам да кажа наистина още малко. И аз се опитах да се спомня тази сутрин. Може би. В миналото имаше трагедии, кризи, земетресения, разбира се, които са повлияли различни части на света, на земята. И сега цялата земя, цялото кълбо, земно кълбо е повлияно. И реакцията е същата. Там, независимо където сте. Наистина, хората са гневни. Наистина, има много насилие, има гняв, има бунтовничество, политиците са толкова корумпирани. Сега има днес големи избори в Германия. Анджела Меркел, тя няма да бъде повече и някой друг ще трябва да бъде и така нататък. Знаете ли, аз вярвам, че Господ позволи тази глобална пандемия, защото Той също прави нещо глобално, голямо. В тялото, в новия човек, в невястата, не е само нещо в някоя местна църква, но изглежда, че Господ позволява на такива ситуации да дойде върху цялата земя, за да може всички ние да имаме полза, за да бъдем изградени като едното тяло Христово. Господ прави нещо наистина в един глобален мащаб. И аз се съгласявам с братята, с които споделям тези неща. И наистина това е, което действа в църковния живот. Аз също така бих искал да кажа нещо, защото аз наистина се чувствам чудесно относно 4 глава на 2 Коринтини, който брат Рей сподели тези стихове. Наистина, за последните три стиха, началното слово наистина беше чудесно и си заслужава, защото е лесно в такъв момент, в тези ситуации, ние трябва да оставаме в играта. Ние трябва да воюваме. Ние не можем да просто да се обезкуражим. Външният човек наистина погива, но вътрешният човек се обновява. Това е обновяването на един нов човек. Този един нов човек се обновява за пълното познание. Обновяването на новия човек, вие може да видите във 2 Коринтия 4 глава, това се случва чрез обстоятелствата, обкръжението, в което сме. Това, тук има бележка върху това. Външният човек тлее, наистина, той се износва. Постоянното убиване на външния човек, така че нашето материално, физическо тяло бива наистина износвано и наистина погива. Ние може да кажем, че наистина тази пандемия ни отслабва. И това е една тактика.
която врагът използва срещу нас, но ако ние имаме истинското ясно видение на Божията икономика, ние ще осъзнаем, че външно ние чувстваме ефектите на това тлеене, които ни износват, които ни обесилват ден след ден. Ние може да чувстваме това нещо. Ние не може да го видим. По някакъв начин ние не може да го измерим. Но ние говорим за вътрешното преобразяване, когато ние чувстваме, че сме износвани, това е всъщност, ние се подновяваме. Външният човек наистина отслабва, тлее, вътрешният се обновява и това е спонтанно, едновременно. И относно този въпрос за обновяването, като се храним с свежото снабдяване на възкресенския живот, точно като нашият външен човек, нашето смъртно тяло бива поглъщано от тази наистина смъртна сила, вътрешните части на нашето същество метаболитно се обновяват ден след ден, бивайки снабдявани с възкресенския живот. Това се случва спонтанно. За едното ние наистина много имаме съзнание за това, което се случва външно, но за другото то става подсъзнателно, но то се случва в нас. И сега наистина ние, нашата култура трябва да бъде съборна, трябва нашия стар човек да бъде съборен, премахнат и да бъде изграждан, да бъдем изградени с свежото снабдяване в християнския живот. Не искам да говоря твърде много върху писанията сега, но отново това наистина работи за нас и изработва наистина едно вечна тежест на слава за Бога. Чудесни стихове. Външният човек, вътрешният човек, тлее, обновява се, говори за външния, вътрешния, всичко. Слава на Господа. Но има една тежина. Всичко това вънка, вътре, наистина това е скъпоценно нещо. Какво ще гледаме? Ние ще гледаме на външните неща или ще гледаме и ще ценим вътрешните неща. Амин. Колосени 1, 1 глава, 24 стих. Сега се радвам в страданията си за вас, като от моя страна допълвам недостатъка на скърбите на Христос в моето тяло, заради Негово тяло, което е църквата. Амин. Ние трябва да участваме в изграждането. И нека да видим Първо Петрово, което говори за утвърждаването на нашата вяра, което е по-скъпоценно от златото, и което се изпитва чрез огън. И имаме Господ, който говори на църквата в Пергам. Опитването е чрез огън. Господ употребява тези ситуации, за да ни усъвършенства. Нашата култура да бъде премахната, съборена. Всичко да бъде съборено, така че тялото да бъде изградено. Невястата да бъде подготвена. Така че, като обичаме Господа, това е първото, и, като Негова невяста, и второто е ние да бъдем подготвени като воин, за да победим врага. Том сподели в самото начало, в тези ситуации, те ни подготвят. Господ няма да ни изпрати в някакво училище да учим. Той ни вкарва директно в битката. Слава на Господа! Това общение ми напомня на служението на брат Уочмани, където има място, където хаос. О, Господи Исусе! Хаос, хаос. Да, в посредата на хаоса. Идеята за възможността ние да се научим да разпознаваме възможностите, които Господ ни дава. Много пъти, когато ние пропускаме възможностите,
ние не внимаваме, ние не ги виждаме и ние наистина сме обърнали внимание на нещо друго. Ние трябва да се научим да виждаме възможностите и за да използваме тези възможности. И това говори за това. Това ми напомня, мисля, че преди година или две на един от празниците, пировете, но като гледаме на 17 стих във 2 Коринтиян 4 глава, интересно е, че се казва, ако разделите стихът и видите, го разделите на части, значи трудностите работят за нас. Това е един вид принцип на възкресенския живот, всъщност, където ние осъзнаваме. Това е чудно. Не е според нашата природна концепция. Всички ние искаме и предпочитаме да бъдем комфортни, всичко да е супер. Това е човешка природа. Човешка природа. Но Господ има друг вид процес, защото Той желае да ни избави от старото творение и да ни въведе в новото творение. Така че има едно избавление, един трансфер, едно преместване, което изисква да има смърт и възкресение, страдания, които няма да споменаваме. И в същото време Той работи в нас за тази тежина на слава. Знаете ли, аз мисля, че Господ иска да ни обучи, да ни научи как да виждаме това нещо и как да живеем по този начин. Отново, това не идва природно. Също така ми помогна обаче. Може би светите си спомнят в пролета миналата година, когато този вирус започва да се развива и всички тия неща започнаха да се разпространяват. От началото не мислихте твърде много и той започва да се развива тук и там и всички тези неща и в Европа, но аз да, мисля, че беше в Италия и се разпространи по всичките страни. Хората започнаха да се разболяват. Ние не знаехме, не бяхме сигурни за какво е това, какво се случва тук, откъде дойде. Дори които сме тия в възстановяването, ние се питахме какво прави Господ сега? Дали това е от Сатана? Какво е това нещо? И аз мисля, че всички ние чухме, че това е наистина, крайна сметка, това е Сатана, защото той е наистина този, който е авторът на греха и на смъртта. И това, което виждаме като смърт, тъмнина в света, той, източникът е Сатана. Но Бог употребява тези неща. Той позволява неща да се случват. Така че ние да имаме възможност, за да го преживяваме по различен начин. Не по един начин, който е според нашето лично и природно задоволство или комфорт, но не, всъщност да може ние да го познаваме. И в началото някой сподели с мен тези стихове от второ Летописи, 7 глава. Когато четох това и си казах, о, какво е това нещо? 13 стих. Аз наистина затворих небесата, за да няма ако позволя небесата затворя да няма дъжд или позволя на скакалците да погълнат всичко това нещо или да позволя да има болест. Четете тези стихове, свети. Едното е да няма дъжд. Какво е, ако няма дъжд? Може да има продукция. Наистина. Ние, наистина, имаше много големи, наистина, пожари миналата година, най-вече в Австралия. Но не след това, в Калифорния. Дори днешен тези пожари продължават. Разбрах, че и в Турция е имало големи пожари, които се случват безконтролни. Наистина. Рано или късно ние наистина имаме контрол върху тези неща, но
това е което се случва, когато няма дъжд. И го показва след това. И ако заповядам скакосите да изповедат земята, в Близкия изток има голяма язва на тези скакалци. Това никога не е било виждано в историята преди това. И след това, в 14 стих, той казва, людете ми така говори, ако изпратя язва между тях, нали? За тази язва, в 14 стих, той казва, и людете ми, които се наричат със моето име, смирят себе си и се помолят и потърсят лицето ми и се върнат от нечестивите си пътища. Смирение, молитва и да търсим Господното лице. Те, това са нещата, които ние трябва да правим, да вършим. И има възможност за нас наистина да дойдем пред Господа и да употребим и да изкупваме времето, за да прекараме време с Господа, да смиряваме себе си, да се молим, да търсим Неговото лице. И също така Той казва, да се обърнат от злите си пътища. И аз размишлявах, окей, злите пътища. Добре. Говорим за очевидните неща. Но ако погледнем в Еремия, в Еремия казва, че нашите зли пътища са, че ние не се облягаме на Господа, не ни го търсим и ние си наистина изградихме за нас чупени цистерни, които не съдържат вода. Господ описва това като зло. С други думи, да правим, ние правим толкова много неща, дори в възстановяването ние правим толкова много неща, като ние се облягаме на различни източници, но не на Господа. И ние трябва да се обърнем за всичко това нещо. И след това той казва, тогава ще послушам от небето, ще простя греха им и ще изцеля земята им. За нас, като Божии хора, тази язва, тези язви, има определено намерение, в което Господ има в това, така че всички ние да разпознаем възможността, която ни е дадена, за да може да се обърнем, да търсим лицето на Господа, да се молим и да се научим да се облягаме, да разчитаме на Йехова, на Господа, като наш източник и да не пием от никакъв друг източник или фонтан. И това наистина е било много окуражаващо за мен. И като възможност посредата на всичките тези толкова трудни ситуации. И в последната част на служението на брат Ли, истинското време беше за жизнените групи. Размислявайки за тези въпроси и това общение, за това, което Господ прави в жизнените групи, Той ни показва пътя как да победим хаос чрез Божествената и да воюваме за Божествената икономика. Свети, ние не можем да воюваме с врага сами. В тялото, в жизнените групи. В жизнените групи, с които Господ подготвя, там където Господ подготвя наистина победителите. Точно така, в жизнените групи Господ подготвя неговата невяста. И как да се обръщаме един към друг, как да се пастируваме, как да се грижим един за друг в тези малки жизнени групи. Ние имаме наистина свежо общение с Господа, взаимоотношение и свежо общение с Господа и един с друг. Ние, врагът би харесвал да ни накара да бъдем индивидуално изкушавани да се борим срещу тази пандемия. Наистина, жизнените групи са начинът, по който ние можем да воюваме в тази битка. В тези малки жизнени групи ние се пастируваме, грижим се един за друг, отваряме се един за друг. И аз чувствам, че наистина това е начинът и това, което Господ прави, подготвяйки жизнените групи. Ние трябва да събираме заедно, дали по Zoom, без значение,
И ние трябва да се научим наистина как да го правим това нещо. Ние може да имаме жизни групи по Zoom. Наистина. Но също така може и когато се срещаме лично. Независимо как. Или така, или така. Ние наистина, ние искаме Господ да ни укрепи, да ни обучава, да воюваме битката, да бъдем в нашата първа любов, да бъдем невястата воин, за да воюваме битката. Амин. Аз в това общение аз осъзнах много пъти, ние не можем да оценим Господ толкова много, като пастир, като един, който наистина ни утешава, ако не премине през всичките тези трудни времена. Наистина е много трудно да осъзнаем, когато наистина ние сме в такива трудности, но това е начинът, както ние можем да видим, че Той е пастирят и Той е, който наистина ни утешава и върши всичко това нещо. И ние можем да преживяваме всички тези неща. Свети, аз просто искам да прочета няколко стиха. Второ Коринтияни, първа глава. Да бъде благословен, а Бог ти Отец на нашия Господ Исус Христос, нашият Отец на всяка утеха. Бог на всяка утеха, наистина четвъртия стих, който ни утешава във всяка наша скръб, за да можем и ние, в каквито и да е била скръб, да утешаваме един другиго, като се намира в каквито и да е била скръб, да, за да можем ние да бъдем утешавани също. Но това е написано от брат, нашия брат, който знаеше, че неговата утеха беше, наистина, той имаше богато снабдяване на духът на Исус Христос, но имаше толкова много молитви в тялото, както брат Кен говори за жизнените групи. О, жизнените групи, тялото наистина трябва да бъде жизнена група. И молитвите там, в жизнените групи, в тялото, наистина, ние, това може да бъде в най-трудни ситуации, може да бъде един комфорт, една утеха. Утешаваща личност, тази утешаваща личност, това е брат Павел, той стана наистина утеха за другите. Във всички тия неща, ние наистина без това нещо, ние не можем да бъдем такива. Жизнеността или да бъдем витализирани, жизнени, да бъдем живи, жизнени, активни. Наистина, жизнените групи са групи, в които светиите наистина живеят и са духовно здрави и също така са наистина активни във всичките аспекти на техния живот с Господа. Но сега, за някои светии, които може би наистина имат проблеми, поради различни проблеми, за които ние вече споменахме. Може би това да звучи много твърде високо и недостижимо в този момент, но независимо от това. Окей, обаче как ние самите можем да помогнем на светиите или на всичките свети дори да се издигнат, особено тези, които... А как да помогнем всъщност на светиите, които са наистина много заети със своя живот поради всички тези ситуации по някакъв начин и те не са много в църковния живот. Как да им помогне по най-добрия начин да не стане едно допълнително друго бреме за тях? Когато ние много натискаме, наистина това става и като бреме. Наистина, дори молитвите стават трудни. Да, ние знаем, че това е врага, но понякога ние имаме ухо да чуем такъв вид, наистина, такъв глас и нас, като следо, че биваме натискани. Брат Том. Най-бързият, най-лесен начин
да станем жизнени. Брат ни винаги ни е говорил. Това е наше преживяване. Последния път, когато дискутирахме, ни говорихме относно много изпитания и пандемията. И част от трудността е, че ние имаме една религиозна мисъл, религиозна концепция, че ако аз съм прав с Бога, всичко трябва да бъде наред. Аз мога да победа моя нрав и всички тия неща, но причината, по която аз страдам финансово или в моя брак с моите деца, е защото може би Господ не е много щастлив с мен. Но това е много религиозна мисъл. И това е мисълта на Йов. Обаче това не е истина. Това не е истина. Забравете за себе си. Даже не трябва да се покаем от това. Да бъдем жизнени. Може би е най-лесното нещо, което нормалното човешко същество може да прави. И това е най-чистата същност. Това е да се свързваме с Господа. Така че, когато вие се докосвате до Него, колко лесно е това? Чрез Духът. Той е Духът. Той е Дух. Това, което блокира, което пречи, това са нашите концепции, религията, нашите навици, нашия стар човек, нашите грехове, плата, света, всички тези неща. Но отнема само 2 минути или дори 1 минута. Не отнема 30 минути. Просто да се обърнем и да се покаем от нашата мъртвост, от нашата замъртвялост, от старостта, от плата, от привлекателността на света, от всички тези неща. И да кажем, Господи, аз те обичам. Господи, аз те обичам. Аз се отварям за Тебе. Аз се опитах тази сутрин да намеря някъде в писанията нещо. Аз се надявам, че няма да кажа нещо, което от друго място, защото пред път забравя, но брат Ли говореше за сутрешното слово, за съживление, свято слово. Той каза, тези минали дни или наскоро, наистина беше, нямах много време и имах само 2 минути да имам свято слово за сутрешно съживление. И аз мислих, о, Господи, ти може да имаш свято слово сутрешно съживление само за 2 минути. Майте хора, ние им казваме преди да имат 7. Той ни казва, че истинското съживление е да се докоснем до Господа. Това е. Това е съживлението. Всъщност, това ще бъде моето окуражение на всеки и към всеки. Просто докоснете се до Господа. Преминете. Докоснете се. И ние трябва да забравим за всички тези луди концепции. Какво означава сега да бъдем жизнени, да имаме жизнените групи? Аз говоря за докосване до Господа, но второто нещо обаче е, вие трябва да намерите някъде, няколко, с когото вие може да бъдете във вашето преследване на Господа. Ние винаги се нуждаем от някой. Ние с жена ми сме имали наистина, моята съпруга, много общение относно тези неща. И тя преди 30 години имаше. Тя беше в ситуация, където аз може би в нашия брак, може би в отглеждането на децата ни, както и да е, нещо много сигурно беше най-вероятно свързано с мен, но тя се нуждаеше от някой, с когото да говори. И тя намери една сестра. И те започнаха да се разхождат и тя изливаше сърцето си пред сестрата. Тя не беше стара, по-възрастна, тя беше всъщност по-млада, но беше някоя, беше една сестра. И тези две сестри, моята съпруга и тази сестра,
употребявайки днешните думи, които употребяваме, те станаха жизнени другари. Не позволявайте нещата да стават проблем. Вие сте в една нужда от някой. Вие имате нужда от някой. И така, аз не мога да го направя сам по себе си. Аз просто не мога да го направя. И така, много месеци те бяха заедно. Те бяха заедно. Жена ми отиваше там, караше колата, отиваше там. Те се разхождаха, те плачеха. Те четяха, те бяха заедно. Всичко вършиха заедно. И аз имах преживяване, подобно на това, не същото, но не знам дали беше толкова ефективно, но това, което тя направи, това беше за дълго време, докато не дойде време ние да се преместим, но моето преживяване също беше подобно. Аз трябваше да се отворя за някого, към някого, към някой. О, и това е, когато вие се свъртате с Господа сутрин, за да бъдете съживени, да се покаяте, да се упражнявате, за да стоите в това общение, в това наслаждение. И след това, за да бъдете полезни, за да работите за Господа, за да се погрижите за нещо за Господа, ние се нуждаем от другите. Изглежда, че проповядването на благовестието, аз не мога да го правя сам. Моята съпруга отиваше с Библия за Америка в тези пътувания, които те имаха. Аз никога обаче не съм го правил. Така че аз се нуждах от нея, тя да ми помогне, за да излизам и да проповядам благовестието. Аз не съм. Нека каза, може би ти си много добър в това нещо. Не, не съм. Ако е някой бебе, аз мога да го пастирувам. Но с кого аз мога наистина да служа? Така че аз се надявам, че братята и сестрите няма да се препънат чрез терминологията. Забравете за тези неща. Наистина. Направете го. Обаче, съпругата ми и аз, ние сме се молили за това. Ние сме се молили за това. Ние наистина имаме силно чувство относно някои свети, с които ние искаме да се свържим, за да бъдем от една група с нас, за да принасяме плод. И Господ отговаря на нашите молитви, когато ние се молим за това. И внезапно ние получихме пътя, приехме пътя, имаме начина. Ние наистина предприемаме тези стъпки. Това е. Нека да имаме някой, който е отворен, да се молим и да предприемем стъпките. Амин, амин, амин. Аз имах такъв вид размишление, дори относно въпроса за жизнените групи и относно това ние сме общували. Наистина това е въпрос за живота на тялото. Едно нещо, което е ясно, е, че ако ние не живеем в тялото, за нас няма начин да победим. И това, с което ние се разправяме в обкръжението, това са фактори на смъртта. Самата пандемия разпространява смърт по един безпрецедентен начин. Но заедно с всичко това има най-различен вид смърт също така. Разбира се, има физическа смърт, но също така има психологическа смърт, дори и духовна смърт. Така че тази пандемия разпространява смърт по един начин, който наистина е безпрецедентен. Но въпросът е как да победим такава ситуация. Изглежда,
две неща за мен, няколко неща. Едно е, ние трябва да знаем наистина Господа, да виждаме Господа в средата на това, защото Той е източникът на живота, Той е дървото на живота, Той е възкресенския живот. Той каза, аз съм възкресението и живота. И в средата на всичка тази смъртна ситуация, ние наистина се нуждаем да навлизаме по-дълбоко, за да го познаваме. Павел употреби тази фраза в Филипяни, да го познавам. Аз мисля, че отново, отнасяйки се отново към тези възможности за възможностите, всъщност въпрос за възможностите, има възможности тук ние да го познаваме. Но как да помогнем един на друг по този въпрос, аз мисля, че понякога ние употребяваме фразата издигни се. И аз определено съм съгласен с това, но понякога е много трудно да се издигнем. Ако ти си мъртъв, е много трудно да се издигнеш. Как да се издигнеш? Как да издигнеш ти мъртъв човек? И това се случва с нас. Когато ние падаме, когато наистина напускаме църквата, когато не се събираме с светиите, когато не сме в определени видове общение, по различни причини. Всички ние преживяваме такива неща. И в тази ситуация е много трудна за теб, за мен. Как можем да помогнем? Ние мисля, че трябва да избягваме да казваме сега, ти трябва сега да се издигнеш, дойде времето, айде. Това, което е необходимо е, ние трябва да се свържим просто с светиите. Ако имаш в твоите ръце един мъртъв човек, ти можеш да го окуражаваш, да му казваш, да. Всъщност, ние, ако говорим това, какво може да правим ние? Господ каза това нещо на Лазар, наистина. Той иска да ни научи как да живеем живота в тялото. Това е. И това ми напомня отново за 12-та глава на Римни, където Павел ни казва, че ние сме членове един на друг. Един други го. Това показва, че в живота на тялото ние сме свързани един с друг. И в Ефесяни той говори как ние трябва да бъдем наистина вградени един с друг в тялото. И така, наистина, Господ отново по различен начин, може би странен за нас, но Той иска да ни помогне да се научим как да живеем живота в тялото. Това означава, че ние сме свързани един с друг, ние сме вплетени един с друг, ние се нуждаем един от друг. И брат Ли подчертава, че ако ние не живеем в тялото, ние сме приключили, ние не можем да победим смъртната ситуация. Ние индивидуално не можем да го направим. Никой не е супер победител. И това е как Господ е подредил нещата. Защото Той обича тялото. Той не иска духовни гиганти, така че това е една такава възможност за нас, и ние наистина да се зависим един от друг, да бъдем заедно в тялото. И бележката под Римляни 12 глава 5 стих казва, целта на Божието спасение е да имаме Христос възпроизводен в милиони от свети, така че те да станат членове на тялото, членове на Неговото тяло, не отделни единици. Ако ти си завършена единица, обаче самостоятелна, ти не можеш да направиш нищо, но ти трябва да бъдеш в тялото. И когато ние сме заедно, това прави голяма разлика. За мен това наистина е една чудесна ситуация. Ние трябва да бъдем наистина. Ние трябва да бъдем. Ние се нуждаем един от друг. Когато виждам, че ти имаш проблеми, ние трябва да достигнем до теб. Ние трябва да бъдем, да се свържим. Старото трябва да се събере заедно. Може би има някъде, където блуждаят някои овце и върват по техния си път. Охо! Ти си една възможност за вълка. Но точно преди пандемията, може би ние отидохме в Шотландия и там отидохме на една ферма за овце и там има тези колитата, които са кучетата, които са овчарските кучета. Наистина, те наистина направляваха цялото стадо. Това, което се случва,
Наистина, те се събират овцете много заедно, така почти една с друга. Така че кучетата не могат да ги притесняват индивидуално, ако те не се отделят от, наистина, от стадото. Това е интересно. Но това, което ми впечатли, колко близо те се събират овцете, наистина. И това е живота на тялото. Както и да е. Нека да продължа тази малка бележка в 12 глава на Римляни, 5 стих, бележката. Въпреки, че тези части имат различни функции, те не са разделени една от друга. По-скоро, те индивидуално са членове един на друг. И всеки един член органично е присъединен, съединен с всички останали и всеки се нуждае от функцията на другите. Всичките членове трябва да бъдат координирани заедно, за да практикуват живота на тялото. Така че жизнените групи в нашата сегашна ситуация, но ние осъзнаваме повече от всякога, може би. Ние сме в нужда. Ние се нуждаем от отеха, от окоръжение. Ние се нуждаем да се наслаждаваме на Христос. И къде ще отидем? Какво ще направим? Слава на Господа! Ние имаме един други го. Ние имаме живота на тялото. Ние в църквите. Ние сме в, може би, в малко место. 10-15 други светии. Слава на Господа! Благодарим на Господа! Ние имаме 10-15 светии. Това е чудесно. И сега, дори с Zoom, ето, аз съм тук в Дъблин, Ирландия. Ние сме тук свързани сега в едно общение. Това е славна ситуация, където Господ наистина върши своята работа, събирайки ни в едно тяло. Но дори когато брат Том спомена, наистина не дейте биват притеснявани от терминологията, но бъдете в жизнените групи. Слава на Господа! Вие вече имате вашата жизнена група. Слава на Господа! Учете се да се молите заедно, да се отварят един за други го. Една дума, която брат Ли наистина много употребяваше във връзка с жизнените групи, той употребява тази дума. Взаимност. Дали ще го наречете жизнена група или няма да го наречете жизнена група, това няма значение. Това няма никакво значение, тази терминология. Реалността е, че в тялото Христово, в местните църкви, ние можем да преживяваме взаимността на общението, както е описано в 12 глава на Римляни, където ние можем да бъдем чинове един на друг в взаимност. И по този начин ние наистина можем да победим. И по този начин ние се докосваме до живота и побеждаваме смъртта. Слава на Господ! Амин. Има въпрос на нужда. Ако нямаме нужда, жизнените групи да бъдат едно външно практикуване, за да правим нещо. Ние имаме нужда. Ние се нуждаем един от друг. И това прави жизнените групи реални. Наистина, наистина, наистина. Ние се нуждаем, аз се нуждаем от Рей, ние се нуждаем един от друг. Това наистина. В жизнените групи ние се нуждаем един от друг. Това може да се случи. Това, което може да се случи, външни ситуации всякакви има и те ни карат да се нуждаем един от друг. Тази пандемия е глобална, факт. И Господ нещо спонтанно извършва по цялото лице на земята, в тялото, наистина. И той употребява тази наистина грозен инструмент сега. Ние се нуждаем, разбира се, един от друг. Местно, поместно в църквите, но също така ние осъзнаваме, че ние имаме нужда един от друг. Дори от Ирландия. Ние имаме нужда от Загреб. Ние се нуждаем от всички други местности и църкви. На една наистина по-голяма наистина скала, като голяма макро, не микро, малка, малка, наистина. Слава на Господа. Да бъдем заедно, защото наистина
ние стоим с братята, които преминават, независимо къде се намира това, ние сме всички заедно. Ние стоим заедно един с друг. Наистина Господ произвежда своята невяста. Той иска да има невястата воин. И... Амин. Това е, което той желае, и когато времето на грабването дойде, наистина невяста ще бъде готова. Аз осъзнавам, че той не подготвя нас като победители. Но той... Погледнете на някъде на друго место. Това сме ние. Ние сме тези, които ще бъдат победителите. Слава на Господ, святи. Наистина. Ние самите сме те, които трябва да бъдем подготвени да бъдем победители. Тази жизнена група, тази местна църква, тук или там, той приготвя, подготвя всички нас, за да бъдем тези. Амин. Не ние, но Господ, амин. Слава на Господа. Слава на Господа. Аз оценявам. Аз наистина много оценявам това общение от една лична гледна точка. Ние трябва да дойдем пред Господа да изповядаме. Ние трябва да бъдем наистина отворени за Господа, особено когато сме го правили отдавна. И също така, той е толкова снабдяващ. И толкова е снабдяващ, когато имаме някой друг човек, на когото ние можем да споделим. Не отдавна ми беше припомнил относно това общение. Брат Рон споменаваше подобна ситуация и той спомена два химна, особено за тези, които наистина са долу, които наистина са, да каза, вие може да вземете просто купа припева, просто не се затварите в себе си, но вземете един или два припева от тези химни. Аз искам да ви прочета просто един куплет. И двата са от брат Ли, аз мисля, както брат Том сподели. Той наистина много добре осъзнава. Брат Ли беше човек, наистина, като всеки един от нас, но той имаше своите издигания и слизания надолу. Аз съм повече в падането, отколкото ставането, но това е хим 845 и 749. Аз няма да отнема много време, но искам да прочета един куплет от 845, втория куплет. Чуйте. Брат Ли... Той не правеше поезия, той просто се молеше, когато го правеше. Освободи духа ми. Това е, което аз моля и искам и търся. Да не бъда затворен в себе си, колко дълбоко вътре в себе си аз копнея. Deliver not. Ако ти не ме избавиш, аз никога не мога да бъда свободен. Каква молитва на човек, който наистина знаеше какво се случва. Както и да е, ние можем да употребим такъв вид молитва, да се отворим за Господа, да се обърнем към Него. И с всичките светии, които са около нас, които наистина преминават през същото нещо. Може би с, да, различен свят, но всички ние сме в същата лодка, наистина. Ние ще продължим всъщност тази тема относно жизнеността и жизнените групи. Искам да се докоснем до въпроса за единомислието, единодушието. Това е един въпрос, който Господ наистина свежда до нас, до нашето общение с братята. И това наистина беше дадено от последното международно обучение на старейшини отговорни братя.
единството, единодушието ще има за резултат повече жизненост, повече общение, повече единство, единодушие, толкова повече жизненост. Имаме наистина. Аз ще прочета нещо на вас като една извадка от служението. Това е, брат Ли, аз ще чета от книгата. В тези дни ние имаме бремето за смесването на светиите в жизнените групи. Ние можем да се молим за това смесване и да говорим относно него, но как ние можем да бъдем смесени, за да имаме истинско единство, реално единство? Старогръцката дума за единство, да хомота матадон, от хомо, което означава същото, и томос, което означава ум, да имаме единомислие с душата и сърцето. И единомислието се отнася за хармонията в нашето същество, в нашия ум и в нашата воля. В Матей 18, 19 стих, Господ каза, ако двама от вас са в единство, единомислие, относно кой, какъвто да било въпрос, за който те да се помолят, ще им бъде даден от моят Отец, който е на небесата. Брат Ли продължава и казва, в хармонията, в единството, единомислието, тук е наистина, това е наистина тази музикален звук на хармонията. Ние се нуждаем от тази хармония за единомислието, за единодушието. Как може да имаме това нещо? Как можем да имаме това нещо? Как можем да имаме това в нашето практично, нашата практична координация относно тези духовни въпроси? Моля. Какво мислите? Какво мислите за това? Можете ли да споделите, моля ви? Амин. Господи. Сатана е авторът, източникът на всичките разделения. Той наистина предизвика това нещо, дали е в дома, в църквата или така наречените жизнени групи. И така ние винаги трябва да бъдем. Лесно е да бъдем в единомислие, единодушие. Бог е нашият Отец. Ние се срещаме на почвата на единството, се събираме. Дори в това събрание ние имаме единство, единомислие. И това наистина е чудесно. Но имаме ли хармония в това Zoom събрание? И можем да кажем наистина. We're in a harmonious situation with one another. В една хармонична ситуация един с друг. Но може да има някъде някакви разминавания или някакво нараняване, някакво несъгласие. Когато Библията ни казва в Деяния 1 глава, те бяха в единодушие, единомислие. Това наистина е нещо много скъпоценно. Това е като една музикална мелодия, както брат Ли казва, където всичките инструменти са настроени, за да свирят музиката. И относно този въпрос за единомислието, единодушието, добре, нека да се опитам. Вие ще ви помогнете, брат, ако трябва. Когато брат Ли завърши Божият определен начин в Тайван, той се върна 1987-1988 година в Штатите, но наистина тогава отново стана бунт и Америка също пострада от това. И за няколко години той наистина се опитваше да посрещне нуждата поради това, този бунт. Той обобщи този Божия отреден път, начин, в различни обучения и говори за жизнените групи. Без да говорим твърде много относно жизнените групи, мога да добавя малък коментар. Това е моят вид разбиране, осъзнаване.
И когато живота на брат Ли приключваше, той имаше рак. Той знаеше, че времето изтичаше, неговото време изтичаше. Той наистина стана наистина отчаяно обременен за няколко неща. И той написа на хартия на това, че Господ му показа, че цялото служение трябва да бъде върху изграждането на тялото, върху живота на тялото. И така. Okay, so sorry. Извинявайте. Това, което разбирам, може би грешно разбирам, не знам. Той размисли и смяташе, че ако светиите ще бъдат витализирани жизнени лично и те могат да научат всичките уроци в живота на тялото, как да се хранят, как да принасят плодове, как да пророкуват и всички тези неща. И да имам интимност, свързаност в молитвите. Изглежда, че всичко ще бъде в тази така наречена жизнена група. И това, ние разбираме, че това беше начинът, по който това беше като един дар, който той даде на Господото тяло, за да ни доведе до завършика на тази епоха, като практикуваме корпоративното живеене на Бога човека. Ние го живееме не сами, но с другите. Ние сме с другите Бога човеци. Можете ли да бъдете Бога човек сам по себе си? Отговорът е не, разбира се. Можете ли да правите това или това сам? Не, не. Можете ли да практикувате, да воювате духовната война сам? Не, разбира се. Нищо не може да направи сами по себе си. По-рано аз мислех, че победителите наистина ще маршируват сами. Така, тук съм аз, ето ме. Първи, втори, трети номер. 144 000. А, ето ги. Добре. Един по един. О, аз го направих, аз успях. Ето ме, ето ни. Същност, аз вярвам, че те ще навлязат в групи, че те ще бъдат в групи, те ще завършат в групи. Защото сами по себе си ние сме безсилни. Но в нашата група, когато ние сме там, ние сме мощни, ние наистина преобладаваме с преобладаващи молитви, убеждаващи молитви, ние се учим как да го правим това нещо. В църковните молитвени събрания ние се учим да бъдем с нашите другари, да бъдем в тези групи. И когато ние навлизаме в такова взаимоотношение, за което Рей говори, ние можем да видим, о, аз не съм в хармония, има неща в мен, особени неща или в моя нрав, които те са там. И това е наистина едно поле за практикуване обаче, как ние да живеем, да завидим, да бъдем зависими в живота от тялото, да функционираме в тялото, така че всеки един да може да функционира. И нашите самите функции биват усъвършенствани. И от това излиза резултата е хармонията и единомислието и единодушието. Ако аз мога да бъда смесен с една група старейшини, с работници, с дори съседи, които са чинове на църквата и те могат да се смесят с нас. Аз не обичам себе си, но аз обичам твоя дял. Аз те почитам и дори те считам за по-голям и по-достоен от мене. Аз мога да се моля с теб. Аз мога да общувам с теб. Аз мога да се смеся с теб. И в това смесване ние можем да пробием. Ние можем да победим. И сега в Германия. И сега аз съм с друга група, брати. Ако мога да се смеся с вас, аз мога да се смеся и с всеки друг брат. Ако мога да бъда в хармония с тебе, с вас, мога да бъда и с другите. Защото аз съм научил уроците. Аз съм научил да преживявам това. Не знам. Това е което. Най-доброто, което може да кажа. Не знам. Аз се надявам, че има някаква ценност, съжалявам. Амин.
Амин. Аз се нуждам от моите другари. I feel like this is very, very good. Наистина много добро общение. Аз съм подпомогнат. Аз се надявам, че светиите също са подпомогнати. Дори ако светиите са, то и аз получавам някаква помощ. Това ми напомня за първо Йоаново 1.3 и там има наистина бележки, Том сподели. Наистина говорим за общението и хармонията е в общението. Когато гледаме на общението, какво е общението, какво означава общението? Йоан казваше на вярващите това, което сме чули и видяли, и което, това също споделяме с вас, така че може и вие да имате общение с нас. И ето, наистина, нашето общение е с Отца и с Неговия Син Исус Христос. Така че общението е нещо много специално. Много специално нещо. И много благословено. Това е общение с Триединния Бог. И така, когато гледаме на бележките, това наистина е много голяма помощ и имаме голямо разбиране. Какво е общението? Това е да се присъединим към едно общо участие. Общението е резултат от вечния живот, течението всъщност на вечния живот сред всичките вярващи. Така че това е общението. Как навлизаме в това общение? Как ние се упражняваме, за да участваме в това? И казва, в общението показва да премахнем нашия личен интерес и да се съберем за една обща цел с другите. Така че трябва да премахнем настрани нашия личен интерес, независимо какви са нашите лични. И Том каза да бъдем в хармония с братята, с съседите, с другите. Как можем да бъдем в хармония? Аз не мога да бъда в хармония с никой. I can't be in harmony with my wife. Аз не мога да бъда в хармония дори с моята съпруга, докато не махна и не премахна себето, природния човек, настрани. Това, което аз съм, с моите мнения, с моите остри краища. Мога да кажа много истории, много неща. Това ще отнеме време, но... не знам тази дума. Не знам дали вие знаете. Това означава, мога да бъда много груб, много лош. Аз имам много остри краища. Така че аз имам цял пакет, цял, нали, за да не бъда в хармония с никой. Но, за да бъде в хармония и за да може Господ да има начин да изработи това, което Той иска да изработи, как влизаме в хармонията? Как? Това е чрез общението. Така че то започва с това ние да премахнем нашия личен интерес. Това, което аз съм. Защо съм? Какво? Аз ценя това, което брат Том каза. Когато ние събираме заедно с група свети, може да бъде един брат или няколко братя. Ние идваме заедно с видението. Братя, аз се нуждая от вас. Вие сте по-добри, отколкото съм аз. По-добри. Това ми напомня на втора глава Филипяни. Същият ум да бъде във вас, който беше в Христа Исуса. Той смири себе си, той принизи себе си, за да отиде на кръста. И Павел напомня на вярващите така да постъпват по същия начин, да имат същия ум, така че определено да сме в хармония означава, че ние навлизаме в едно общение, един вид общение, един с друг, където ние премахваме всичко настрани, това, което сме, всичко онова, всичките наши остри краища, всички тези неща, но свети, това не е нещо, където ние просто обръщаме внимание на това или просто казваме, ние сме тук, за да бъдем в единодушие. Или за да направим нещо, ние се нуждаем от единодушие, единомислие. Това е някакъв един вид изискване, задължение дори, може да се каже, за да може да се погрижим за нещо. Не е това, което просто идва отвън.
И то идва върху нас сега. Не, едино мислите, единодушието е един продукт на божественото общение. И ако сте в божественото общение, за което Йоан говори, вие просто сте в единство един с друг. Това е толкова лесно. Това е лесно. Има едно течение на божествения живот. Понеже всички ние виждаме същото нещо и ние сме за същото нещо. И така, това, което е необходимо да се случи, е ние трябва да имаме това общение, както Том каза. Жизнените групи е едно представяне на реалността, която е описана в Библията. Но е представена в терминология, която ние може да разберем или може да разберем. В жизнените групи е формата, чрез която ние влизаме в този вид общение, както Том. Аз мисля, че това е толкова неподходящо, това като описвам аз единодушието, единодушието, хармонията, както и да е, това не е организационен въпрос, това е където ние спомняме светиите и казваме, о, вие трябва да бъдете и вие трябва да бъдете. Не, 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 не. Единомислието и единомислието като дефиниция, като определение е хармония. Не можеш да събереш природни хора, да ги събереш. Ние можем да имаме единствено божественото общение. Амин. Ще спра тук, той каза. Словото говори за смесването. Смесването на различията. Няма по-добро място, където това да се случи, отколкото в жизни. Може да имате вашите си различия и може да го имате в големо събрание и да бъдете различни. Но в малките жизнени групи вие се нуждаете от хармония и това е където тези различия трябва да изчезнат. И 14 глава на Римляни гледам, в жизнената група ние имаме някои. Ние може да имаме някой, който има различно виждане относно дадена ситуация. И сега мъжът се опитва да раздели тялото в тези дни. Добре. Ако си вакциниран, значи ти си за Господа. Ако не си вакциниран, ти си за Господа. Има една жизнена група, която са вакцинирани, друга жизнена група, която не са вакцинирани. Господ е за група свети, които са които са жизнена група, наистина. Дали са вакцинирани? Не са вакцинирани. Господ, Господ иска и желая да има реалността на хармонията. Независимо от нашето лично виждане за определени неща и въпроси. Наистина, тези лични виждания, те трябва да изчезнат всички. И ние да имаме наистина един поглед, едно виждане върху всяко нещо. Хармонията е да бъдем, да бъда в Христос с моя брат, да се молим, дори да имаме различни виждания относно определени неща. Но не и в главният път в Господната икономика. Ние се фокусираме в това. И това е наистина хармонията. Външните малки неща в новия Иерусалим няма вакцинирани, невакцинирани и така нататък. Така че жизнената група, която е една картина на един малък нов Иерусалим, Божията икономика, да вземаме Христос, да се наслаждаваме на Христос, да пасируваме един друг го, да бъдем с Господа и в Господа. Да проповядаме благовестието. Това са нещата, на които ние трябва да се върху които трябва да се фокусираме. Не малките други неща, които Сатана, врага, се опитва да употреби, за да раздели тялото. Ние се нуждаем от Христос. Да знаем кой е и да го обичаме, да обичаме един други го, независимо от всички тия различия. Амин. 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 Аз наистина се насладих на това общение. Това ни помага да бъдем много балансирани. Благодаря ви, братя. Аз също така се спомних за по време на това общение.
Аз мисля, че брат Миноро сподели относно тези два въпроса. Единството и единомислието. В Йоанна 17 глава Господ се моли за единство. За единство, да, точно така. И след това в Деяния 1, 2, 4, може би 15, ние виждаме учениците в единство. И това наистина отваря очите ми да видя. Той казва, единството, единодушието, единомислието е като един акаунт за 1 милион долара, който Господ отвори за нас и той ни го е дал. Сега ние имаме един акаунт, една сметка банка. И кодът е единство. И там има 1 милиард долара. Да бъдем в единство, в единомислие, единодушие, е това да означава да изхарчим този 1 милиард долара. Просто, наистина, това беше много стъпляващо за мен. Ние имаме единство, когато ние се съберем относно практичните въпроси, заедно ние трябва да използваме този милиард, а не да спорим или да се караме. Ние трябва просто да го харчим. И той казваше, аз си направих две бележки. Той каза, аз не обичам себе си. I treasure your portion. Твоя дял също така, твоя дял, когато се събираме заедно, това наистина е относно наистина харченето на това. Ние имаме единството, това, което имахме, и това наистина е чудесно. Аз сега го харча това нещо, слагайки настрани всички мнения, с тези остри краища и наистина да изкараме нещата на другите. Сега това е нещата, които ние трябва да правим. Ние трябва да споделяме нещо. Аз трябва да споделя нещо различно. И аз ще го направя обаче. Може би трябва тогава да взема кръста, за да мога да харча това. Ние не трябва да се страхуваме. Ние не трябва да страхуваме да правим всичко това нещо. Има достатъчно. До края на живота си ние може да харчим този милиард. Ние сме едно и ние искаме да оставаме едно. И ние сега изразходваме и наистина ние махаме всички неща от нас, които правят тази чудесна хармония като мелодия пред Отец. Това е чудесно. Слава на Господа. Лео, да последвам твоето общение. Това за мен изглежда, че ние просто не сме говорили още за банковите сметки. Там наистина има милиард долара в акаунта, в сметката. Но ние още не сме се докоснали до това. Когато гледаме Матей 18 глава 19 стих, което наистина е основата, библейската основа за идеята за жизнените групи. Матей 18:19 казва, ако двама от вас са в хармония на земята, относно всеки един въпрос, за което те биха поискали да се помолят, ще им бъде дадено от моя Отец, който е в небесата. Колко също ние сме навлезли в това преживяване? Колко? Матей 18:19. Ние всички трябва да гледаме този стих. Господи, дай ми това преживяване. Господи, доведи ме в хармония с друг. Така че всеки един въпрос, за който ние имаме всъщност, ще бъде извършен за тях, т.е. за нас. И аз питам себе си в тези дни, колко аз всъщност съм преживял реалността на този стих. Матей 18:19, както и да е. И това е което, и всъщност за което ние говорим. Да. Мога ли да го приложа малко? Мога ли? Едно приложение, което ще помогне тези дни, пандемията. Всъщност, аз мисля, че това е като това, че Господ ни изпитва нас. Ние преминахме през смутови разбирици.
They were и това беха изпити на живот и смърт. Живото на дървото, живото познанието от доброто и злото. И аз чувствам, че тази пандемия не е, въпреки че това не е наистина бунтовничество, това е различен изпит. Това Господ изпитва нашето практикуване в църковния живот. Кен спомена за вакцинирането, невакцинирането. И следва, миналата седмица аз се свързах с някои свети, които говориха, че вакцинациите са много лоши и ще ви убият и така нататък. И те наистина споделиха много неща, доказателства. Но след това има друга страна на това нещо. Брати и сестри, много ви моля, не си мисля, че аз имам каквото и да е било мнение. Не, аз съм балансиран. Но сега това стана една дискусия, едно разискване, един аргумент между светиите. Защо? За да повреди единството, единомислието, единодушието. Можете ли да бъдете, както Кен описа, в една жизнена група, които са вакцинирани или невакцинирани? Мислите за другите по-високо, отколкото за себе си. Вие ги цените. Вие нямате чувството пред Бога, наистина, че вие трябва да го правите. Но вие ги цените. И вие наистина се поканяте на Бога, защото те следват Господа. И вие сте в една перфектна, съвършена хармония с тях. Вие нямате никакви проблеми с това нещо. И вие не се питате за вакциниране или не вакциниране. Добре. Когато това започва да навлиза в малките групи, когато свети започват да говорят за злото от вакцинациите или обратното, и че дали ние се нуждаем от това да бъдем вакцинирани, или това, което властите правят в държавите, наистина групите стават наистина паднали. Ние не можем да го наречем това. Не знам как да ги наречем дори тези групи. Те не са жизнени групи повече. Това е наистина истинско лошо нещо, когато това нещо се случва. И това е срам за братята и сестрите. И друго нещо беше свързано с маските. Не. О, Господи. Всичките мнения. Всички мнения. Една маска, две маски да слагат. И донасят ти светите. Да, братята ни носят храна и носят по две маски, въпреки че са вакцинирани напълно. О, Господи, забравете за тези неща. Няма значение. Няма значение. Братята размишляват дали да събират заедно физически или не. Сега. Ние воюваме ли за това? Ние гласуваме ли за това? Окей. Трябва ли да събираме лично? Заедно? Трябва ли да направим на няколко метра столовете един от друг, да носят светиите маски? Всички тези неща. Това всичко е част от изпита, брати и сестри. Не за тест, за правилно или неправилно, но изпит за това дали може да го правим в хармония. Да предположим, че ние събираме трима, ние трябва да съберем заедно физически. Няма маски. Седим един до друг. Забравете от тия работи. Край. Само трима. Но един от нас, братре, той малко се притеснява. Какво ще правим сега? Добре, братко? Ние се нуждаем от един мислие, от един отвишни. Да, ние сме тримата и тук един тебе. Къде е това единство, един мислие, един отвишни? И той каза, добре, братя. Амин, аз ще бъда с вас. Това хармония ли е? Може би, може да имате някакъв съюз, но нямате хармония. Защо тези трима братя не смирят себе си и да осъзнаят? Братре, има малко чувство. Може да е от Господа. Може би да е от Господа. И така. Аз ще настоявам ли?
защото цяла нощ съм гледал по YouTube за злото на ваксините и така нататък, и така нататък, и така нататък. Нека да живеем тялото и да практикуваме единомислието, единодушието. Ако някой има някакво малко чувство, добре, може би да спрем общението, но свети там, където ние сме и където съм бил. Ние не се събрахме, не се събираме и някои страхуват да се събират физически, някои пък са обратното, но къде е хармонията? Къде е взаимната любов, разбирането, утехата? Това отиваме в Римляни 14 глава, не е да съдим другите. Знаете ли, дори стихът относно църковния живот в Римляни, че наистина Царството Божие, радост, мир в Святия Дух, 14-17 Римляни. Ние всички сме в това нещо. Имаме 274 връзки сега, светите са повече, може би 300-400 свети, и има 400 мнения сега. Но ти трябва да практикуваме единомислието и единодушието. Нашето мнение трябва да отиде на кръста. Правите и кривите, т.е. грешите, и те, които имат правилно мнение, и другите, всичко трябва да отиде на кръста. Хармонията е изпита. Is the test. Изместването е изпита. Very good. So this is how we get the Lord's leading. Това е начинът, който ние имаме Господното водителство. Не като натискаме. О, ние трябва да се мериме. О, така. Ние трябва да се мериме заедно. Аз съм силен, аз съм ревностен. Чакай малко. Как знаеш кое е Божието водителство? Ние трябва да се молим. Нека се молим. Нека да общуваме. Как се чувстваш, брат Рей? Как? Може би трябва да почакаме, наистина да изчакаме. Сега имам мир и хармония. Амин. So, please don't bring YouTube videos to your small group meetings. Наистина, вашите видео от YouTube не ги довеждате в малките групи. Така е, така е. Той спомена за Минору, казва за брат Лео. От тази антепир. Окей, чудесни са тези неща. Добре, че всички знаем тези две чувства. Как ние усещаме, чувстваме, когато ние имаме хармонията и когато също я нямаме. Наистина, толкова е скъпоценно. Аз, за да се върна обратно на това. Ние наистина имаме тази пълна банкова сметка, която ние можем да харчим. Аз се връщам към Лука 10 глава, където Господ каза, каквото наистина това ти изхарчиш повече, аз ще ти възвърна, говори за добрия самарянин, когато откара, нали, аз ще ти възвърна, когато се завърна обратно, ще ти го дам. Господ наистина се грижи за всяко нещо, за всичко свети. Скъпи братя, много ви благодаря за това общение. Аз мисля, че сега е време да приключим нашето време заедно. Благодаря ви, скъпи свети, за това, че бяхте с нас. И аз наистина искам смести с много повече свети и се насладете на това време заедно. Амин. Амин.